Pustil jsem streama. Já se vás čujeme. Jak tu může být, jako nějaká čeho za klavětu. Ještě hrajem Overwatch. Ještě sbíráme za Legendary Skin. V momentu imam... Kažeme tako. Imam 500 paričky. Tady ne napravím na 1000, tak že... Ještě hrajem... Quick Play. Сигурно повечето път ще бъде хилър. Ще играем хилър. Само секунда да видя на телефона дали става нещо от стрима, чувам ли се. Да, чуваме се, добре, окей. Здравейте на всички, здравей мастере. Така. Аз викам да започваме, защото стрима ще бъде дълъг. Да. Предполагам тук там ще играем нещо друго. Така искам да видя... Чувам ли се добре? Не е много силна... Музиката на играта, секунда за малко ще чува от телефона. Така. Както виждате, съм си направил ейма. Жълто, смисъл те, които са от нашия тим, ще бъдат с жълто. Другите са... Червено, както си. Тази като с друг цвят, се бъркам, не знам за какво. Да. Така ще игра пара с тук, докато зарежда. Като те по-лесно. Добре, почваме. Сега, поне ще играем хилър. Предполагам, че ще играем Мойра. Мърси и Женята. Да. Може и Лусио да играем. Така. Добре, може и после Форд да играем. Може. Стига бързо да съберем 500-те. Ще да играем някъде... Science will reveal the truth. 20 игри. Какво ме някъде 20? Ама, нищо. Има два коментара, един вилър, маса ли е студи. Та малко са приятели. Така. Да заради. Имаме рейнсър, имаме... От рейсър ли? Не знам. Soldier. Да, окей, имаме 2000, 2 танка, 2 дейли. Перфектно! Добре. Тук мапа е малко скъп. Не, не би го нарекал тега, всъщност. Не, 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 не. Не, так что она добрая, то все. Малку посмотрю, чтобы это не изменить. Это просто лекция фанал гриппа, а предполагам. Когда ты... А, рипары, рипары. Добре. Добре сме, пейлода е окей. Добре го движим, имам предвид. Ей. Знаеш, че си имай. А, имаме... Те имат дива, което не е много окей. Ще се справим, бе. Тих. Добре. Тук е една тъпка дума. Добре. Първо умираме.
пускам тил камъч, защото... Кола. Ми е интересно какво се случва, нали, в момента след което съм играл. Така, пишете ако нещо, нали, не е окей, нещо микрофона. Ако не ме чувате. Ултимейта ми е окей. После мога ли да покажа как да се направите, нали? Е така, примерно да ви е жълто енемито, така мерника, как да ви е жълто. Защото мерника е супер различно от както да ви е. И да ви е така. Няма ти обиди. Почти сме го направили пейлода. Така. Предполагам няма да е много време, защото четири игри ги изиграх за 30 минути. Да го кажем. Как ще ми трябва да се върши? Малко назад, малко така. Рипоре, не дай слушал. Не дай слушал рипоре. Нарубиш, надалеч. Ще стане така нарубиш. Така. Не знам колко човека гледат точно, може би 0, ама какво толкова си игра за кефа, той си иска да се гледа. Така. Не дей, не си ми спаре. И пара къде си сложи там. Диш, миш. Ай, аз къде се набутах с камарите. Камарите се набутах, защо се набутах с камарите. Тръпни, тръпни. Добре. Кивахме. Ай, бе. Ма не има ли гейм, не? Е техен гейм. Дам. Ей, леко бе. Не. То ти бъде е спецта. Но не използвам сила. Защо, буквално не го е използвам. Здравей. Как е тук му? Ай, да рейш, аз малко сила. Добре, добре сме, добре сме. Japan is my charge! Let us move it!
Light them up. Малко ни стана да минеме пейлода, да го ескортнем. Пойме да се чуваме рейнджата. My will, my will. My will, my will. Let's get the payload moving again. Yes, this. Oh, that's good. My condition is improved. I'm not going to go. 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 I'm not Как се? Генджи ме би с Драгон Блейда. Тоф пак. Добре. I must reflect upon this. Йой! Ей, къде се заби? Ето там. Добре, добре сме. Тук Тук сме на края буквално. Трябва да го вземе, трябва да го вземе, трябва да го ескортваме. Трябва. Йой. Е, добре. Бихме. 25 кредита. Перфектно. Я да видим Play of the Game. Интересно. Защото по някой път умълта да Play of the Game, бе. Тук ме е начилва, като ще бъде сега. Угу. Прекрасно. Добре. Ще го съм за Reinhardt, защото Objective Time 2 минути 44 секунди си е баял. Така, да леснем, не знам, винаги е така силив към борса. Имаме вече 525, ако не се лъжа. Да, добре, значи изяме. Quickplay, отново ще сме хилър. Този път, кой да бъдем? Зенята. Добре, сега да покажа настройките всъщност. Така, настройките отидете на видео и на Color Blind Options. И тук ви излизат. Мина, в смисъл, ето, Enemy Color ми е червен, Friendly ми е жълт. Enemy мога да си го направи друг. Нали. Интересно ми е как ще го изигра Аква. Или... Не, червен си го оставя, защото... Трябва да знам. Ето тук... Е за... Като отидете на контрол си... Рецикъл... Тимата на това ви е Corsair, тук да ви е кръг, примерно. Аз игра дефо, чето ми е добре. Ето тук е цвета, какъвто искате да ви бъде. Тук някакви нали, неща и да. Така. Play се отиваме. И Quick Play. Ще ги сварим тези... Колкото съм там... Traveling to Molskaya Industries. Five. Four. Three. Two. One. Пак ще уирам, да? Чек, какво? Мисля си, че имаме двама, които са Аш. Ама явно не.
Добре. Така, едно. Така. Е, тук някъде започват. Тук трябва да фензваме. Е, това там добре. Е, тук е малко трудно за дефенс, според мен. Това мап е много тега. Лично на мен. Защото трябва да ги държите буквално тук пред чек. Защото стигнат ли до него. Ого. Ето малко кил. Добре, тук ме отнесоха. Тук ме отнесоха страшно. Йой! А, не, ще го капчернат. Не. Не. Не, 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 не. Това е пикал, пикал. Капчава. Добре. Значи. Това ще трябва да ми рамайра. Като ми няма занята, лошо. А, добре. Няма фъка. Помисли, че е в къщата. Седи на едно място и направи нищо. Какво стана? Тук ме... Ме подпадна, само не бия. Стоп. Ехе, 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 ехе. Дори тук не биха, ама си взема 25 кредита. Така че ми пука. Ще ми хареса, ако ме пусна в игрите, примерно някъде на края. За да може по-бързо си нафармиме кредитите. И... Да. Да играем с това някакви други герои, не само сигурен. Тук всичко е червено. Ето каквото първо натисна, добре. Нека да си изразе експито, защото може да вземем някой друг лутбокс. И да ни се падне на Genji Lunar скина. Което аз много искам. Ето го, за който не знае как изглежда Lunar скина на Genji. Той не се казва Lunar, просто от Lunar лутбоксовете, които сега... Той е... Как? Байху. Шурикените са му яки мечен... Да също е як, някакъв такъв... Дълъклоер меч. Истина е много як, много ме радва. Тут Lunar лутбоксовете в момента са те. Ето нямам. Имам 0. Те не изглежда така, ама сега ви показва обикновени. Опа, извинете. Така. Да пускаме и да нова ни пусне... Дена за някакви... Някаква игра, дето да е накрая точно. Та да може да... По-бързо свърши и да изсвариме... Тя. Пак ще си. Опа. Така ще играем Soldier-а.
Ups, sporo tu kaj mam jeszcze. No poczmy na jakiś kilometr. Tu z kim kończy za Sojana? Komando tych. Cześć Genji. Mora ju kill. Mora ju kill nam, ale mora. Znaczy będzie na małku. Ucieram na tuk. Tu widać. O, trzymaj się drugiej. Jeszcze. Maksimy kill Genji. Dobre, počnime. Stream veče, 21 minutki. O, budu si nevam, to je bilo. Kjeva sam novo da skinem i da mrsim. No me kjevi. Стримам, мисля, че е с малко забавене, ама нищо. Така. Това е почта от началото на играта. Така, поне пейлоут и за мен на рундове, като е... Не, точно, не се... Има някой един на рунда, бе, със сигурно това сме. Или не бяха разпочвали. Бе, как ти да е? Просто на нови са тия на рунда, бе. Хай. Така, просто ме да. Смучен. Чакво, бързо. Почти не, почти не. Бързо. Така. Сега тук почваме. От тук, от там, от ляво, от дясно, набързо, някаква пътка под пътката. А бахване вътре, дива е тук, защо пък да не е. Добре, не, инцарт ми излезе тук с някакъв сатър. Бе. Добре. Просто прекрасно. I must reflect upon this. Zenyatta is here. Zenyatta. What an interesting hypothesis. With me? I'm working. Как указано? I'm working. This is my will. Не понимаю это. Ай-яй-яй. Ето тук стана. Ще има игра. Има игра! Так, много бито ме казват. По принцип те да ме... Виждат ли да ме изгървят? Мисля, аз гърдя и някой мен ме изгърва. Вау! Вау! Така. Няма тук. Вижте са. Това придърпа. Йой! Туш! Сълзи не, сълзи не! Има два. Има три. Ей, на една секунда ми остана, но можах да го използвам са. Как може да използвам? Хайде, хайде! Ультимейта ми е окей. Няма да ги пуснем сега тука да ни... да ни вземат тука неща. Ай, зачем ме сечне от теко? Трябваше да си използвам това за... бързо, да се само не видим. Само, само, само. Oops.
Добре, тук ако го изпуснеме пейлода, те бият, ма се печава 25 кредита, също по ми трябва. Е, трябва ли се пак да дигам левели всъщност? Да ми дава лутбоксове, защото искам генди. Паднаха ми се няколко легендарни скина, но нито един няма, но нито един от тях. Няма да е генди, разбира се. Да. Те го таковаха пейлода. Ама, всъщност какво ми пука, нали? Че има 25 стинки. Йей. Play of the game е Рейнхард като някакъв финанси. Да. Така... Тук сме добре. Лайкваме нашия damage reflect 1245. Това е много. Един deflection kill, но пак damage е много. Хайде, дай ми това XP. Дърната игра се надявам да го вземе левела. Така, play. Quick play! Ready! Така, през това време докато зарежда, колко имаме? 575, значи... Да кажем, след тази игра сме взели едни... 25. Така ми е много интересно, вижте сега, тук пише... 2 минути here. Като почне играта, ще се скат 2 минути. И ако стане... Висъл е така през 2 минути, през 2 минути. Ще съм много радостен да проверим стрима дали се говори. Говори се. Прекрасно. Така. Мойра. Като цяло, началото, когато видях, че това го има, се го мислях за много безвъзмезни и лута в, т.е. стотни левел, ОМГ. Имаме земята стотния левел, това ще е някакво... Топ чат на живо, който и да си, здравей. Или това съм аз, защото се го гледам. Качайте малко. Те се махнали? Не. А, мастър, здравей. Постава, после може и Fortnite с тебе, ако искаш. Маше късничко. Пиши нещо. Пиши нещо, мастъре. Пиши, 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 пиши. Двама, здравейте. Той е човек при възможност да пише нещо. Да видим кое е. И нова човека. Защо? Така. Не бе, човек. Вече пуснем таймер за 2 минути. Аре, 3. Пуснахме таймер на телефона, ще играят 3 минути и ще лепнат играта, ако стане. Това ще е прекрасно. А! Те са много, бе! Това са всичко хилен вие с тука, бе! Това са всичко хилен вие с тука, бе! Няма да ти дам да ревайвнеш абсолютно никой.
О май гад, тук да не са само damage и heal. Стол отбор. А, не, имат и танк. Имат танк. Тук дива е обрът. Капчърваме, капчърваме, айде, айде. Мастере, пиши нещо свестно, бе, стига с тия пъта. Двама човека, здравейте отново, охо, бе. Кой ме бушна такава? И, дали ще капчърне? Не! Как ще знаете последния момент? Добре. Оттекохме. Добре, капчърнахме. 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 Никакви проблеми, значи. Така, отиваме на следващата зона. А, какво а? Така. Минаваме от тука елегантно. И виждаме Сомбра. За малко да кажа си метра. Защото... Да, може. А, бъх! За английската азбука ли? Мастър е съгласен после, ако има време в Fortnite. Я пиши. Е, браво. Пиши дали си съгласен за Fortnite после. Ако остане време, нали? Хил, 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 хил. А! Мазлик. Мазлик, собствен. Трябва да го хилна. Ментер, то, добре. Добре, добре, прекрасно. Остане ли само това да го капчернаме? Капчернаме го. Ще е малко. Това боли. Така. О, това си не е бил. Добре, ще играем, ако остане време маскара. Ще играем. Само от тебе имаме 29 коментара. Какво ще кажеш за това? Добре ли е стрима? Yes, no. Добре ли е? Аха, и те вече имат Мойра. Или те преди имаха. А, окей. Мина таймера, ама няма смисъл, защото ние... Ние като цяло за 2 минути, за 3. Окей, за 3 минути взехме... Ще вземе, нали? Ще вземе, айде. Това. И няма смисъл да спирам стрима. А, не стримам и спирам играта точно на края, като мога да лърна XP малко. Мога е така. Така. Сарандър Малил. Така. Е много мрази, като някой прави така. Някой вземе топчето и почне да се върти. Мастере, всичко наред ли е с стрима? Yes, no. Или който е там. Единия, който гледа. Всичко наред ли е, ако може да пише. Охо, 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 иска да ме теглиш. Е. Наред ли всичко за стрима? Искам да направя, защото... Е така, ми е изключен телефон и не мога да видя. Perhaps a new methodology is required. What an interesting hypothesis. The power of destruction. Но вила. Прекрасно. Така. Здравей. Ле. The dragon become calm. Тук не знам кой да отцепа. Отцепа, откил биеме играта тук. Ах!
Добре, това е на нашата. Добре слъж. Добре. Е, бием играта цял. 25 кредита, вече имам 600, но още 400. На половин час ми събирам, аз ви казвам. Аз съм play of the game, yes. Да видим, е така. Е, това ми беше яко по-пърт. След това направих много по-яки неща, това не. Ама окей, ще ми играта е преснима, да не съм play of the game. А, тук е трипл кил, добре. Окей. Колко? 19 eliminations, objective kills. Окей. Няма да се лайк по мен, ще лайк на другия. Така. И... Аха, на една плунка да дигнем левел. На една плунка. Защо? Абе, как и да е на другата игра? Хайлайт. Разбира се. Така. Вече имаме 600. Още малко ни трябва. Ready. Ready boys and girls. Така, чакаме. Така. Добре, ще пусна дет мачото. Но не е тъпо. Пусна, да Генжи ще го пусна, защото тук всеки игра е Генжи и разбира се, ще има някаква 12 кила. Е, добре. Спаун. I will not falter. Да видим малко със едно отвън какво става. Окей. Не! Горе. И без това макрито щеше си използва спешва, щеше на ни. Не, ама то ще сърчва. Чай, какво? Аз ли нещо натисна? I will protect the innocent. А, добре, аз уме килна. Наскоро осъзнах, че съм добър да игра парас и я играя. И почнахме игра, точно преди хънта да килна. Което мисля, че е доста добре за мен. Парах е добре да се игра, смисъл. На някой мап, на определен мап, това е за мен е добре. Окей, моя назетва ще играем. True self is without form. А, земята, да. Шейте, че му забравих името за някакво... Нали, как... Как да се беше името на тези? За ми стопка на сила. За мен е това... Вижте това. Това е късмет. Късмет. И така е така карма.
просто сами свързвам. Защото, нали, е някакъв такъв мастър, така да го кажа. The outcome. Peace be upon you. Малко килче. А, добре, тук бързо тек. Добре, къде ли е моя? Помага. Тук опитам много бързо. Greetings. Hello. Peace be upon you. Hello. Peace be upon you. Какво? Какво почте? Confidence is a flimsy shield. Personne n'échappe à mon regard. Greetings. Peace be upon you. Greetings. Merci patience and peace be upon you. Ouais, on devrait essayer d'être sur une zèque de map. Wolf. No. Трябва бързо да се вземе, защото има възможност така да ни бият. И то много лесно. Добре. Добре, добре, добре. Да. Какво ти се спая? Чувал, не му знам точно какво прави, даже че течва на земята, но това е друг въпрос. Ай, да. Мойра, са тук. Не, не, не може. Мойра. Така. Ето, тя биде, ще бие комбо пиадели. А, няма да сърми направиш на 88. No, no, they're gonna stay there. My will made really the objective. Will help me appreciate it. Captain, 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 Captain. Трябва много малко, много малко, буквално някакви секунди, за да го капчърнем. First round. Greetings. I'm an Eve. Какво? Добре, first round. One to zero. Zero to one. А сега ето как го биеме и не се занимаваме повече. И бием с паричките. Файер! Къде е връх на хазбе? Как? Мога да говоря нещо такова малко заспало. Ама ето съм. Окей, вярни. Още не след случи от това, ама пак е само някаква война тук за да. Някой да го парни. Хелло, някакъде си, някакъде си. Хелло, някакъде си. Айде, са тук не се тари. Знаеш какво ще ти има. Е, човек на малко! И клеймнах обжектива. Ако бях килнал, нямаше да го клеймнат. Йой!
forces in the name of science. Ты на аптечка там и хил зона. Вау. А бег служил не это друга да. Да прямо ну что. Дабл килл, трипл килл, перфектно. Скажи, что за трипл гейм? Это какая-то странная порода игра. Так, сука, зажимаем зоната и как, о, вау, Уинстон, здравей. Ну, че, убиме зенята. Перфектно. That changes my thinking. My will made real. I'm on fire! Science saves the day. Again. Yeah. Добре. Сега да назваме капчър на зоната, защото ще бъде много зле. Не, не се, не се е окей. Не се е он. И няма да я. Надявам се. Овертайм имат. Тук би кинаме по някакъв начин. Ако моите побърза, че е много добре. А така ще кача на зоната на овертайм. Обясни ми. Как моите няма да дойда? Отивайте на зоната, хора. Ще ни е капчернат. What an interesting hypothesis. Капчервате веднага зоната. Защо са лоши? Много лоши. Добре. А, как е това? Добре. Зоната е свободна, може да я капчернем, може да я капчернем. Капчервате, капчервате, хайде момчета, момчета, давайте, давайте. Капчервате. Да, да. Добре, да, аз съм... Моя човек и... Кой няма да дойде да ми помогне. Да имам на 90 месеца. Как ще ми вземат раунда така? Овертайм тече. Ако те не влезнат да вземат зона, много лошо ни се пише. О, не. Не, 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 не. Капчерната зона, бе, хора, бе. Не е толкова трудно, някой по-лошо трябва да отиде. Добре, готово, прекрасно. Surrender to my will. Score. One. Чакай, какво? Те биха? Не ли взехме ние? Окей, бе, окей. Вау! Дайте тук тяло сега. Five, four,
Capture the objective. Окей. То не толкова лесно, колкото тая тактика да му се показва, лели. Особено е тук, ето най-добро за тук. Защото не знаеш, че то просто всяка реца. Актив и гледам, че те го капчерват. Не ми харесва, но ми тър. Трипл, перфектно. Някой ме хилва ни пере, ако е много благодаря. Сега тука не трябва да го пуснем никакъв случай този обжектив. Защото изпуснем ли го? Много лошо. Много лошо, но много. Какво да дам? О, мога да го кива напред в момента. Това е трипнал. There was a flaw in my approach. Keep out of my way. Сега съм много дълго. Сега съм бой с още малко да взема. Още много малко трябва да взема. Как? Стана на мана и не знае как. Мини, окей, не стегна. Бай, бай. Уин, 25 кредита, найс. No, nice. Аз съм пенвия, не. По едно време гореш там, дето е конфликт, че се е в гейм. Окей. Един. Той е трети. Добре. Що е от нашите любители? Мисля, че от другите. Що е от нашите? Ник Фьодова. Ето така ще го лайкна. Ще отвориме Lunar Lootbox, хора. Lunar Lootbox ще отвориме. Тада, Lootbox ще е перфектно. Левко ме играта. И ето, Lunar Lootbox. Ако ни даде парички, съм много радостен. Нека видим. Парички, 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 парички. Е мога да мърси. На Уинстон опашка, банана, рор. Ага ще го сложа. Инсулин кър. Инсулин кър. Нямам никакъв имот, така че. Рейнхард ще го сложа на Хелм, ще... На Хелм ще го сложа. Окей, не си се памтаха парички по някакъв начин да... подпомогнат. Нали...
Пускам се. Гайс. Паскин миш, не мога да го разпърквам. Traveling to Havana. Havana. Това е Widowmaker. Единствено е това периодично, да. Добре, тук ще я направя нещо много яко, но явно че лепна. А, какво е? Тук е Мойра. Ще ги видя първо те. Мойра пак ще... Ако има терен хард, пак ще компенсираме. Тук е добре рейн хард да има и мърси. Добре, ще видим. Ако нещо затегне играта, ще играем рейн хард и мърси. Мисъл, ще бъде мърси. Science will reveal the truth. Йой. Това не си се да мърда. Какво? Дай ми парите. Хора, пишете дали искате хорец примерно на... Вижте ти в коментарите на то. Сега предполагам, че ще го направя на видео. И сега ако има някои... Искате да нещо нещо да играме някакъв краш играл на Outlast. Бих играл, просто на телефония, така с хелени. И скил. На телефона си ти пусна просто когато се ще играе. Да, затова си взял митъра по принцип за компетите. Е път със злато да ги купувате, но може когато сте един ден си инсталирате Outlast. Един е вкусната котенца, а другия е... Много това. Да. My will make you. Добре, рейнхард ме... Утупа. I must reflect upon this. Ka. The objective is mine. Join me if you will. Kill. I must reflect upon this. Така. О! Добре, оттегло. Прекрасно, направо. We must all make sacrifices in the name of silence. Взимайте ли от тази земята? Кама, опять спина, що ти сила? И он тут сила. Акция, ты просто дай себе. Ну, все, мы можем.
Къде бяха тази? Бочето. Така. Дете, ще му вземе тази тело. Добре, и да вземем. И да не вземем. I must reflect upon this. А добре, то е ясно, че може би няма да капчърнем. Един пърта каза, че не може да не може да се помогнеме. Три. Мога да закачваме. Играеш там бъде. Step right up. Time to raise my head. If we are to progress, we must claim the objective. When faced with a setback, we must challenge our assumptions. The online. 10 seconds. Овертайм го профукваме. Дефитнахме, но 25 кредита. Все. Вим кой е play of the game. Play of the game. Reaper. Тук добре ги си кашки. Значи Рейнхарта 6548 демидж. Вече имаме 1 час и повече стрим. Найс. Добре сме. Така. Нека да видим колко кредита имаме. 650. Така. Се преместа така с едно друго място. Това ще изиграме на компетитив. Ето как ще ви пак малко ще разнообразиме. Добре. Ще е компетитив. Те мисля, че са леко по-дългички. Защото повече бухтене има там. Ама няма проблем, нали ще играем пак нещо различно. Пак ще спечелим кредити, което няма проблем. То никакъв. Така. Да зареди, докато зареди дедмач. Някой дума, като бъде да игра в компетитив. Не ми е много ясно как ще стане, ама... Това. Той казва, че не ми е удобен. Той всъщност за кой бяха работил. Как ще играя? Той всъщност е... Окей,
Ναι, δεν μπορεί και όλες οι γράμμα. Ναι, οκ. Έχω μια ακόμα. Ότι πώς θα μάθω. Like Newton and the apple. Μπαλιά εγώ πήγα. Μόλις είναι νέγου το γράμμα. Έχω νέγου ή Reinhardt. Τακά. Τέσσε στον ουσό κλέρο και το κλέρο. Τώρα στο μέση και τώρα στη σέντρα. Α, τόζι. Μπορείς να είναι η Ρέιχαρτ. Τόζι κάτω είναι αυτό. Σίγμα. Σίγμα μπορείς να είναι η Ρέιχαρτ. Ε, τόσο είναι στον κογερόνικο. Άρα είναι το πρόβλημα δικό μου. Δεν θα μιλήσω με τον Νίκο για να έρθω. Ελληνέ, σου ήρθα να σου μιλήσω με τον Νίκο. Δεν ξέρω εγώ πρώτα να σου πω. Δεν ξέρω εγώ πρώτα να σου πω. Δεν ξέρω εγώ πρώτα να σου πω. Τώρα για τον καιρό, μόνο που θα μου. Το φάκτο του πρίζε εδώ στο δεκό τον Γκαρνί. Τον Γκαρνί μετά. Πάμε μαζί. Ή του καλά. Πάνε και εκπαιδεύω το σκορ. Ακού να είσαι σε πουτσάν, σε εγώ βίδε και μόσο της μέρα είμαι ρε ήρθα. Κάτσε νίκη. Κάπτσερ να έχω εγώ. Hoi. Vai. Oi, oi, oi. Tu cam nou nota. Dobretas. Ai, glam de fotos tão mais leva uma. Hoje de tatuar ali tinha um guerreiro, não sei se foi então. Ah. Can't put a price on good help. Ai, meu. Ну, я знаю, что он не так. Ну, как я покажу тут. That music, it's playing again. Back to me. Round worst. Perfect. Teza. Tuk možda bi še dobar mapu. Evo je... Erikila. Dobre. Teza da sam izbrao kup Legendary skin si kupovam. Točno. No, te razgledam, ejte si. Изберем. Няма да е за Генджи. Предполагам, че... Ще го изчакам да ми се падне от... Лунър Лутбокс.
Хотя у меня купа тысячи активов. Купа на его. Как ты его купа? Это тоже как там же на его. Активы купа. Так это кавера. В следующий лутбокс, который тут вводят, точно не спавнят. Их не повторишь, мы нужны как снимать. Макаспа файда. Кате. Алло. Мисля, да... Да го изчакам, ако не ми се падне, живи и здрави. Другия път, като го познам по-малите. Другата година, ама не знае какво да правя. Ей, я разкали се там бе. Те ли лишали се? Какво ти да му The breakthrough was near. I could feel it. Я хочу, если пускать выбор. Тут мы играем на... Опа. Вылечь. Она все на экстра и почему. Овертайм имате, което е много добър. Защото ще бием и ще станем едно на едно. Ако разбира се не направим. Ако не капчем на тареята. Разбира се. О, да разбира. Аз съм изграл последно някой бой. Ехе. Прекаляваш. Така. Тук аз не го капчам, това просто... Не знам. А, кажете ми какво е това ти нещо. А, е това е това. Айде, е така по-лъжно. Кажете ми, че няма ни следа. Добре, тук ме се сипа. The equations were correct. The problem must lie elsewhere. Group up! Damage group increase. Up. What a curious feeling. Group up here. Join up, please. Group up. Stunt in a big rosto.
begin. Genji muszę złapać. Ja muszę złapać. Surrender to my will. Surrender to my will. To drugi odbór. Nie. To na pewno myślę, że okej. Kolejne legna, ale to zero. Makar się nie gra nikak. To nie spytał koło Nick Fenner. Przestotnie sobie wse i bet ośta nagra i cztery mamy 700. Ok, na jaką wiedzę to było proszę, nie powiem, powiedzmy... Och, keyword tuk. Ok. Ja robię się damage obać. I to mnogo mi se igra David. Što to bot, kada ko kaže... Interesite heroje, se su ne najinteresite, ima i druge interesne, su vam David. Pred 4 časa še nisam setnat. Što to predpogledam, če sega je... 121, 20 да мек в... Тако кажем 12-1 часа, ще се ресетна нещата. Кво ще го играме? Айде това. Deathmatch. Arriving at Shadow Gear. Shadow Gear. Justice ain't gonna dispense itself. Wee. Oh my god. Cause this is a bee. Rest in peace. Что за вас такая? Nee, jest to zima chyba. No my god. It's time. Joj. Tu kaj się dole niekoj. Boże, nie gra, pregra. Taka. Blizzard World. Играй в хилър. Какво да играме? Една Мърси. Една Мърси е така. С всякия скин. Ще хилвам баса, предполагам, или дива. Защото ще е най-смислено. Нали? И да. Now I'll show them. Oh my god. Have all systems operational. DBS ready for combat. Diva, ready for combat. I am. Attack commences in 30 seconds. Ready, player one. Let's shoot for a new high score. Where does it hurt? Айдете! Хирол сме вадай. Това за попрашката е хил. Тук е така хилваш. А
어차피 기운밖에 지나는 것 같아서. 아직도 잘할 줄 알았어. 아이. Диво, что-то это. Это вот что? Это. Where does it hurt? А куда шли по направлению? Stay here. Come on, then. Heilstrahl aktivieren. This suggestion has my name written all over it. We still need you. Катка-катка. Прекрасно. Пиво. Я вон там чувак, фига себе. О. Давай. You needed a goddess? Everyone, heal up. Ah, the wonders of modern medicine. Now show them. My shield's up. Ja, mach was kann er.
Tá? Zatím nám to Warbrusu vyjádřený. Tak tam to vidí. Jede, co vám to? Tak. Ajde, mám kus tana. Byli jste hello. Co to? Já bych to mal. Ne. Ay, ve, toca. Ay, ve, bye, bye. Bre. Bre. Ого, только ухи его. Так, давай, нам такого не хочется. Рыбачит. Mas tinha uma série hoje, não. É uma série história. Se para que é que eu sou das crianças que não é de ser? Enfim. Ai, boje. Olha, to é chudo. Não me quero nem aqui. Toia, chuba, não pode ser, ele toia. Tá noia. Só um chuc chuc. Не, ну, ну, скидай супаряк. Да. Или може и той. Блакхарт. Който също е як. Има барадичка, която е яка. Блудхарт, който може би е по-як, не знам. Този може би по кефи. Така за Генджи. Генджи ме кефът скиновете са. Той е... Заслужа си имам... Съмбър, не, симетър, не. Преде. Ек, файрея. Зали, по-дам си ме кефът скиновете. Сказу... Имам. Стива, имам скин. Фе карбон файбър съм ще задива. White Rabbit. Към White Rabbit. Този не мога. Много кеки. Джанкър. Скевенджер. Дива. Бива.
Ok, няма да задива, може би... За Рейнхард. За Мангри... Яве... Чичо Скруч. Не, той от... Други от боксове. Шерлок. Бе, да ги видим, все пак е за Генджи. Така, за Генджи имаме Даст Спарол. Номадите не ме клад на кефат. Този единствено. И този. И този. Може би за Рейнхард ще бъде. Така. Пускаме. Добре. Сега ще играем ето тук. В това време, Dead Match, ще играем Рейнхард. Arriving at Shadow Gear. Да, тази, тази шапо, гео. Да. Personne n'échappe à mon regard. Hello! Disconnect. Защо? Какво става? Какво става? Entering game, окей, оправи се май. Дано се оправи. Защото не че ще трябва да спирам стрима. Ще е тъпичко. Ай, влезни в игра, молате. Също така. Може да пишете, дали искате drawing видео, в смисъл примерно да рисувам Genji. Все, аз си имам много добре. И може примерно да го начувам, да... Мака... Окей, какво става? Да пробваме пак. Connecting. Така. Като видим на телефона. Какво става? Това телефон е с малко закъснение. Така, искам нещо да видя. Добре, не се вижда, не се вижда, окей, окей. Че...